Здравейте, бе! Чакай така да се чуеме малко. Много се радвам, че имам възможността да се чуеме сега. На този прекрасен, празничен ден за нашата родина. Искам да ви кажа, че съм много, много въодушевена в момента. Думите не ми идват, но нека да поздравиме всички бургазлии по случая. И нека не се мразиме с турчина. Нека да подадем ръка на турчина. Нека да му кажем честит празник. Докато чакаме да се оправят нещата, живота си върви. Така че аз ви казвам, нека не се мразиме. Нека се обичаме и се прегръщаме. Аз, драги сънародници на Република България, ви казвам честит празник. И на здраве! Гледайте, как да ви може още да танци? Като манекенка съм!